Здравейте, YouTube, аз съм Цецо 255 и днес снимаме на Paper Please. Ще опитам да довърша откъдето съм стигнал. Не, че съм стигнал много, ама... Да, почвам на ново, фак. Не ме пука. Тук тази игра е основно за документи. Съжалявам за лага, но просто компа ми е слаб и такива работи. Да знаете, това може да е поредица, която ще я правя до пети ден. И така ще почвам с... Има шанс да почвам Modded Survival на Minecraft, но не съм сигурен. Тук почваме. Първи ден трябва да пускате всеки с астроска, или както се казва там. И той би трябвало да не го пускам. А не, този го пускам астроска. Днес просто искам да снимам, защото от много време не съм снимал. А пък ако мисля да снимам, може да снимаме на Minecraft, Pokemon Fire Red и знам, такива игри. Да знаете, следващия епизод на Paper Please може да е с Пуги. Колко 311, знаете го, неизвестен. Искам да се ако може, абонирайте се, харесайте, коментирайте и той мангал няма да го пускаме. Що си мангал? Ха-ха. И както виждате, трябва по-бързо, но все пак той е и шматка. И тук показва дали трябва да пускате. Ако не напише Astroskant Only, си супер. Да, то ще пише Astroskant Only. Имаше един, който е жена, но е мъж. Пише, изглежда като мъж, пък пише в документите му, че е жена. Тях може да ги арестувате, но аз не съм точно така. Добър, и ще спирам клипа, като свърши първия ден. След няколко ден, утре 100 на 100 ще снимам пак, но епизод 2. Надявам се да ме чувате добре. Не съм баш сигурен, но тук чакам той да влезе. Той е грозен, както виждате. Тъй чекпоинт. Избега копелето. Така, както виждате, имам рълбък. Всеки има. Може да си изтеглите играта от Замунда. Може да си я купите, мисля, че не съм сигурен. И той е точно няма да опускам. Както виждате, не е астроска. А пък следващия епизод трябва да пускам всеки, който не е астроска. Тук всъщност, както виждате, много е бавничка играта, но не е много голяма и не лаги. Но на мен ме лаги, защото снимам. И дано не лаги на клипчето. Клипа мисля да е... Сега е 3 минути. Мога да го направя към 10 минути. С максимум. За втори път по-сигурно. Ето пешо. Аре, вземи го е буклук. Ей, те се отнасят хората към клиентите по принцип. А после ще взема едно нещо. Както виждате, този носи розово. Моля, коментирайте, не ме хейтвайте. И Крънчепър отиде в в Италия и скоро няма да може да снима. И за това, като се върне, ще направим клип за завръщането му. Нещо като хепи клип. Сега чакаме да свърши първия смотан керлив ден. Ето си я пускаме, защото секси. Гаври са астроска.
Добре. И явно това е за клипа. Само да покажа още едно нещо. И тук засекохме колко е един ден. И както виждате, тук пише Checkbox Steer. Той червеното е за rent, което не знам какво значи. Food е храна, а пък head е топлина. И без топлина и храна не може да оживеят майка ви, чичо ви, дъщеря ви и тъй. И това беше от мен за този епизод YouTube. Моля, абонирайте се, коментирайте и каквото искате правете. И това беше от мен и чао!